както се вижда, оса изчезва. Направо го разкъсва. Сега ще поката. Тук ще поката, сам казах, че тежи към 3 тона. Аз мисля, че е това. Но самия багер тежи към 30 тона. Може и малко горе да е. Стрелата му дига 9 тона от най-близката си точка. Фактически до самия багер. Дига 9 тона, после става по-малко. Но като цяло върши както се лече стар вагон. Иначе щяхте да видите, но пак ще го видите малко закъснение, как го изкорне. Направо се го изчиства. Прекрасно. Това е, приятели, за сега. До нови срещи.